Разходка и село Потос. Ето, Ивайло, и аз си покажи играчката на баба Пепа. Има бургери, ама утре. И аз си покажи играчката на баба Пепа. Ивайло. Браво. Малко нарасна. Бургери, гюрси. Колко пари? 7 евро. Да, няма в Гърция. Браво, Ивайло. Първа покупка в село Потос, нали? Да. Светиле, и лазби водата, бе. Ето, главната улица на селото. Ето какво представлява Сергий, Бокуци, село, гръцко село. Не забавяй, чули тате? Няма да чупим. Ивайло, я кажи къде сега, в кое село си? Ето Цветилина чака за такова чака за сладолет. Не знам колко чакам. Правя клип с бита вода. Искам да си взима едно. Ето къде е Тасос. Ние сме ето тук. Дойдохме от тук, от ето тук Тасос, къде е пристанището. От тук. Дойдем до село Потос тук. Той си е тук, село Потос. Една чайка. Ето Ивайло докладва за такова клипа. Сега какво правиш, Ивайло? Добре, бабо, ще идем. Ето селото, нищо интересно. С кой говориш, Ивайло? Баба Пепа, Добре. къде ми е? В мама. Къде мама? Аз съм ти я снимал. Знам къде има майка ти между. Някъде отидем. Ето го селото. Съботи се пак. Нищо интересно. Някаква чайка.